draft, né? I'm gonna call grateful. Nossa, eu tenho o último número do peixe. Swagami Malafaki Ako Weakness. I took a watch a fucking gold one. Fala, shoot. O vinha da skill é para esse se pojavir na estátua, velho. Please, това е. Не, аз съм Вахала. Вахала ти. Не му е проблем. Не му е проблем. Чайте малко, чайте малко, не присъди. Срадат, срадат, срадат. Пак е бута, бата. Не е честно и двете да ги има, бе, човек. Мен ми го прокна, кое ми го прокна, бе, човек? Аз ще умра на това, да знаят, да мърляха. Ще рали едно нещо. Бой, бой, бой. Ай, година. Хило. Разбира се, бе. Дейте да доджете тук, защото не е страшно. Остана ония фъгъла моя, който разбира се. Само семето ти, само семето ти. Среда, среда, средата. Инчес? Дадах. Сега пак същата работа. Тук фъгъл. Пак на същата страна. Не. Слова, човек! Слова! Го? Найс! Сега ако кажеш, че са го и рекорднал... Да. А, окей.